Я не трябва ще допускат. Тук си ги... Спълнаха ли? Да. А като пак тук е, защото няма, не са бъде. Не, тук една тук няма много. Да, ама има много самоубийци, бе, аз... Знам какво е. Игра я знам такъв. Да, тук има много. Чо-чо! С... Това гейския хелмет как се обърна и в поглед на брата. Какво направя, не трябва носим. Това беше много добро. Засъща ги направи аз. Бре, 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 бре. Еми, ако ми оставите мобки да, за убиване, ще мога и аз. Е, то така няма как, виж сега в момента. В момента можеш ли? Е, пак ли строя нещо? Влязах в танка, докато се детонираш. Те, готови сме. Ай, записвам. Може ли да го правим дима? Да. Ама смисъл с мели. А, 3000. Добре. Леко да не лайпнем, леко да не лайпнем. На финча. Що е, лайпвай? Не, не, не. Не го слушай зор. Не! Еми, бях на пълен хил, само ти кажа. Ей, да, няма. Не, е, не, е така е по-добре. Не, това си както е, не се сдържат, не се троли, бе. Ако не се строли, не се строли. Не строли ли са, като не са троли, пък като са не са троли, троли ли са. Айде! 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 Значи мога с маната сгадна каската, да? Не мога. Можеш? Да. Благодаря ти. Вих ли го? Виж сега, това е карма. Ако този можеш да е... What? Какво? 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 Какво ви се случи? Защото ме има прегази един. И за тях космоса. Бъде ти остеми и аз... Бате, тия малките, що са толкова танкави, бе? What the fuck, мале? Аз мога ли да вели джойн, ако изляза? Не. Сигурно? Що? Сега ще разберем. Не, стой. Няма такъв трол, е шо? Давай, брат, не мисля. Идва му обвътре, бе. Има джойн, така че... Боже, за кой не мога напредел. Чучо си има слага на титла трол. Кой троли най-много, бе? Кво се прави, бе? Е, изпадимо. Да, да, аз съм голям етно. Съзнах. Той го прави по това по тайния мръсен начин. За мръсен начин, да. Да не мога да усетят, че троли, ма той тайничка се смее. Варен чурчо. Аха, да. Варен чурчо. Велик точи, велик, велик. The best. Варен чурчо. Чурчо. Чудо. Ох, я забег. Ох, я забег. Кой губи? Не, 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 не. Кво правите, да? Лайпвате нарочно или? Так му се вземах булбата и някой... Зад кубетки. Не, човек, аз...
Аз слизам долу да направя същото нещо, братле, докато попна маняк и край. Здрасти. Как се лъжи след тази рата нещо? Да се качиш, да се хваниш за гъле и докато се фащаш, да се хвана за мадурите ми и да се обоснеш на заден. И сте ми облачене бяло. Облачене бяло. Забрави какво беше на татъка. Тежко, зайче за тайм, ау и за тайм! Цял ден се е бало. Цял ден се е бало. Близка. Разбира се как няма се обезечен. Crush my balls, Guardian, do it now! Какъв е той Акуан, бе, what the fuck? What the fuck? Еми, сега, гледам картината. Това трябва да го направя на сандборд. Това е уникално мотор. Шерам. Махачка. Такъв дилей не бях виждал, чудвам, честно. Какво? Не го видях. Една секунда по-късно умрях. Не Най-тъпия шотгън. Ей, трябва го опарат. Няма как да го опарат. Няма. Вземи рамото, преди да изчезна. Има как да се оправи. Не, ще падна тук, мое. Добре. Края на 7, да кажем, че това. Така, добре, още не съм умрал, добре, окей. Че го си пълтам?